Здравейте на 28 януари с Култура БГ. Аз съм Димитър Стоянович и ми е изключително приятно, че ми предстои разговор с две от националните гордости на България, Иван Панталеев и Галин Стоев. Поводът е Нощ на идеите 2021 на тема Близки от Франция и Германия. Ще включим двамата големи български режисьори. След това с архитект Бойко Кадинов ще говорим за архитектурата през 2020 година, нейните успехи, провали и тенденции. Наистина има такива. Буквално това ще е след не повече от половин час. Днеска е и четвъртък. Рубриката Джаз Принц се завръща на екрана с Мирослава Кацарова. Сега ще видим какво ни е подготвила за днес Александра Гюзелева. Здравей, Шани! Здравей, Дими! Ние се намираме в фоайето на Националната опера и балет София и в този студен ден, в който предполагам никого не му се танцува, освен да се сгрее, ще си говорим за първите спектакли за тази година на балета. Тук очаквам две прекрасни дами, Марта Петкова, прима балерина, и Сара Нора Кръстева, която е художествен ръководител на балета. Първият спектакъл е на 10 февруари. Какво предстои? За това ще си говорим днес. Благодаря ти. А ние тук в студиото започваме първият ни разговор с Галин Стоев и Иван Пантелеев. Темата е Нощ на идеите 2021, повтарям, организация на Френският институт тази година. Онлайн, разбира се, темата е близки. Разбира се, не се ужасявайте, не е в смисъла на роднини, а че ние сме си близки въпреки всичко. Посланицката на Франция открива панела, а двамата големи български режисьори, временно извън пределите на страната, ще се включат от братска Франция и не по-малко братска Германия. Включваме ги и ние, тъй като ще бъде много трудна комуникацията между вас, господин Стоев, и вас, господин Пантелеев. По-отделно някак си ще се опитаме да се вмъкваме в този разговор. Започваме с господин Стоев и неговото участие в тази нощна идеята. Здравейте, Галине! Здравейте! Здрасти, казвам и на Иван, с който ще се разбера по-късно по телефона, предполагам. Точно така. Иван, здравейте и вие, да не се почувствате така отделен от разговора. Много се радвам, че сте в виртуална връзка с нашето студио. Аз съжалявам, че не съм в реална връзка в студиото, но че се задоволя и с виртуална. Много се радвам. Предполагам, че сте казали нещо много важно и приветствено, но ние, за съжаление, не го чухме. Затова се връщаме към господин Стоев. Разкажете ни повече за тази нощ на идеите и какво е вашето участие в тази виртуална връзка. Това е инициатива на Френския културен институт. По принцип, доколкото мога аз да си представя, това е едно отворено пространство за дебатиране. И е подпомогнато от една културна политика, която окуражава такъв тип дебатиране, което да се различава от обичайния шум, на който сме свидетели в социалните мрежи. Тоест, тук има дебат, има поканени гости, има модератор, има някаква структура и се надяваме от това да излезе някакъв смисъл. Но по принцип идеята е да се разчиства място, на което да се случват сблъсъци на идеи и от това да произлиза нещо градивно. Темата тази година е близки, близост, близко, както искате го преведете. И на мен ми се струва много интересно да дебатираме близостта в момент, в който всъщност сме, как се казва, обхванати от мания за жестове бариери и за социална отдалеченост заради пандемията и заради всичко, което ни се случва. Така че този парадокс ми се струва достатъчно интересен, евентуално нещо интересно да излезе от дебата. Аз съм абсолютно сигурен, всеки дебат, всеки разговор с хора като вас няма как да не бъде интересен. Каква е вашата концепция за близост в настоящата ситуация, тъй като по-скоро, като че ли нашето усещане е за самота, за известна меланхолия, за известна несигурност или неизвестност? Как отново да си станем близки? Това, което описахте като поредица от думи, всъщност може да се изрази с една единствена травма, и това е травмата, която всички преживяхме и продължаваме да преживяваме в момента. Мисля, че никой от нас не си дава ясна сметка или напълно какво точно ни се случва, защото то не е и приключило, и мисля, че ще има много време още, в което ще се връщаме към този опит. И мисля, че едно от нещата, които могат
да започнат един вид лечение на тази травма е именно идеята или концепцията за близост. Тоест близостта като нещо, което винаги сме приемали като само разбиращо се от само себе си, изведнъж се оказа нещо, което ни е отнето от обстоятелствата и което в един бъдещ свят, в един утрешен свят би трябвало да преизмислим наново. Измисляйки го, имаме шанса да отделим важното от неважното, защото тази криза, ако въобще донесе нещо позитивно, това е това. Всеки един беше сблъскан с една близост със собствените си неразрешени и неразрешими проблеми и всеки един беше принуден да ги погледне право в очите, особено в периодите на изолация или на локдаун. И това всъщност ни отпраща към въпроса какво бихме искали да бъде близостта и какво би трябвало тя да акумулира в един евентуално по-добър свят, в който бихме искали да се събудим утре. Точно така включвам в разговора и господин Пантелеев. Продължавайки вашата мисъл, господин Стоев, ние наистина в тази ситуация се озовахме така сами, очи в очи, със собствените си демони, със собствената си самота, с най-близките си хора, с които като че ли не чак толкова често оставаме насаме. Това се оказа едно голямо изпитание. Съгласен ли сте, господин Пантелеев, ако вече така имаме и така вербална връзка? Чувате ли ме вие? Чувам ви перфектно. А, да. Аз се чувам. Според мен пандемията се появява, в смисъл, аз я разглеждам повече като лакмус, който прави видими дефицитите, на които така или иначе сме свидетели. Или дефицитите, които дълго време не искахме да видиме, или не ни се искаше да се конфронтираме с тях. Сега в ситуация на силна изолация, на бариери помежду ни, изведнъж сме конфронтирани с всички тия проблеми. За мен това е по-скоро позитивно, отколкото негативно. Ясно, имаме много проблеми за разрешаване. Колкото по-рано започнем да работим над тези проблеми, толкова по-голяма е вероятността един ден да стигнем до някакви решения, или да видим някакви възможности, как всичко това може да се подреди. А за вас какви възможности? Смисъл, за мен не е повод за паника. Напротив, предизвикателство. И като всяко предизвикателство, то позволява на отделния индивид и на обществото като цяло да направи крачка напред. Don't panic, както ни учи Дъглас Адамс. Ние се опитваме да не се паникьосваме, но не сме толкова силни, колкото сме си мислили, че сме, тъй като се вижда, че една преграда, едно предизвикателство въобще пред удобното ни живеене до този момент, доколкото въобще може да наречем съществуването на човека удобно, в крайна сметка ни разтърсва и с основи. Ние започваме да си задаваме екзистенциални въпроси за смисъла на живота и какво означава той. Самотата, близостта, роднините, близките, приятелите, връзките между хората, онзи свят, който ни беше обещан, който е на един полет разстояние. Изведнъж се оказа ужасно малък и ужасно вътре, вето и в вашия дом, и в нашия дом, и в домовете на всички ни. Ама това не е лошо. В смисъл, не е лошо да видим, че това е така. Абсолютно съм съгласен, да. Ние много често взимаме... Нещо направих тук. Не, всичко е наред. Много често на въпроси, на които трудно се намира отговор, намираме един удобен отговор. И това е, както вие го описахте, то е удобството, в което живеем. Удобството е общо взето много непродуктивно състояние на човешкия дух. То предполага ленивост, мързъл, отпуснатост, липса на мобилизация. Ситуацията, в която се намираме в момента, според мен сме много по-мобилизирани, много по-активни, въпреки че физическото придвижване става все по-трудно и Берлин е парцелиран в момента на райони, които всеки живее в района си и не може да излезе от него. Това обаче прави духа по някакъв начин по-активен. Тялото трябва да си седи вкъщи.
Но мисълта, тя не може, на нея не може, слава Богу, не може да изложиш граници. Или опита да се сложат такива предизвиква конфликт, който води до намирането на нови решения и на верните решения, според мен. Абсолютно съм съгласен. Връщам господин Стоев в разговора. Не знам, надали сте чули господин Пантелеев, но той именно това казва, че от една страна ситуацията води към ленивост, към премислене на съществуването и всичко останало. От друга страна е страшна провокация. Супер! Да, аз го чувам. Да, аз съм абсолютно съгласен. Дори това удобство, за което говорим, аз бих нарекал дори не удобство, а начин да смитаме сериозните въпроси и проблеми под килима. И понеже дълго време и като индивиди, и като общество, а също и като вид, като човечество сме го правили, зависи на какво ниво ще тръгнем да разглеждаме проблема, начинът по който сме се отнасяли към планетата, начинът по който сме се отнасяли към другия, начинът по който сме се отнасяли към колектива, начинът по който сме виждали или не виждали идеята за солидарност. Всички тези въпроси, така или иначе, бяха много отдавна и за много дълго време сметени под килима. И сега стана така, че ние сме длъжни да ги извадим и ние сме длъжни да направим едно ново чистене, дори да не го искаме. В този смисъл е позитивно, в този смисъл сме задължени да отделим важното от неважното, защото в ситуация на криза тези избори стават много по-ясни и много по-очевидни. В политически план също, в икономически план, т.е. какво искаме от тук нататък да направим с този свят, с тази планета, с това общество, с тази държава, с този град, с този квартал и така нататък. Това са винаги едни и същи въпроси, които в зависимост от мащаба, в който ги пласираме, намират някакви свои решения. Да, много е трудно, много е неудобно, много често е и неприятно, но както се казва в българската мъдрост, ако не може с хубаво, ще трябва с лошо. Така че трябва да престанем да търпим ситуацията и да бъдем жертви в нея, а трябва да се опитаме да направим крачка напред и да видим окей, ситуацията е такава. Как може ние да се позиционираме и как можем нещо позитивно да извадим от нея, за да престанем да тичаме след събитията като пътник изпуснал влака. Благодаря ви, господин Стоев. Последен въпрос към господин Пантелеев. Кога ще можем да отпочнем, както се казва, нашият разговор по повод нощна идеята с вас? Кога ще можем и Софийската общественост да влезе във връзка? Както се казва, ние дадохме началото на този разговор, надяваме се смислен. Кога ще продължи? Мисля, че цялото събитие започва в 3 часа. Нашето участие, конкретно дискусията, в която дебата, в който взимаме участие аз и Галин, както и Мира Тодорова и Луиза Еченике, тя започва в 7 часа българско време. Галина, поправи ме, ако бъркам. Мисля, че излъга. Мисля, че започва в 6. В момента сега ще погледна. Да, в 6 часа, точно така. В 6 българско време. В 5 точно. Много ви благодаря. Много ви благодаря. Да, пардон. Извинявам се. В началото ще има малки включвания от всеки един от нас по-давно, но след това ще бъде отворено за дебатиране и за въпроси от страна на слушателите и на зрителите. Всички ние очакваме с голям интерес разговор с вас. Поводът е Нощта на идеите 2021 година, събитие на Френския институт. Благодарим на Галин Стоев и Иван Пантелеев. Повтарям, две от националните гордости на нашата майка България. Продължаваме напред с Александра Гюзелева, която упражнява своето легендарно паде дюе в Софийската опера и балет. Но какво предстои освен това там, Шани? Здравей, Дими. Не, нищо не упражнявам. Аз никакво паде дюе. Тук сме в фоето, в компанията на Марта Петкова, прима балерина, и Сара Нора Кръстева, която е ръководител на балета. Но с теб в 11 часа сутринта се запитахме какво ли е в този студ, ако един балетист трябва да дойде на репетиция, изобщо как се разгрява, с какво настроение се връща към работния процес, защото именно това предстои.
първи спектакъл за тази година на 10 февруари, Кармен Суита и премиерно Болеро, прима балерината Марта Петко. Та, в такъв студен ден. Ами времето няма значение за нас. Напротив, в студените дни сме свикнали да работим и прекарваме от сутрин до вечер в театъра. Настроението е страхотно, защото за нас това е най-важното, да работим и да танцуваме. Така че какво е навън е все едно. Предполага, че така ще ми отговорите. Но ето първи спектакъл за тази година на 10 февруари. Как го подготвяте? От кога го подготвяте? Как репетирате в тази трудна ситуация? Всъщност, Кармен е спектакъл, чиято премиера беше, мисля, че 2011 година. И той ни е в репертуар от тогава, един прекрасен спектакъл. Болеро е новото. Подготвихме го, интересно е точната дума, защото беше точно в най-тежкия период, ноември и декември. И сега ми е смешно, като се върна в тези месеци. Защо? Ами защото 3 дена работихме, изведнъж стане нещо, затвориме за 10 дена, после пак работиме една седмица, пак затвориме. И така, доста пъти го работихме това Болеро, най-накрая надявам се вече да излезне безпроблемно. А как един артист се мотивира в тази ситуация? Сега казвате, смешно ми е, но когато трябва да се спре за 2 дена, после не е ясно кога ще почнете отново. Как се мотивирате, Марта? За нас е много труден момент, наистина, защото мъчиме нашето тяло по този начин. Свикнали сме на много натоварване и за да се чувстваме добре, ние ежедневно трябва да се движиме. В момента е изключително трудно, именно защото почваме да се чувстваме добре, влизаме в кондиция, влизаме във форма, изведнъж спираме. И всъщност периодът е труден, наистина. Надявам се сега вече, когато почнем нещата да тръгнат по-леко. Да, и вие ще почнете. Стискам палци, пожелавам успех на 10-ти Кармен Суит и премиерно Болеро. На 20-21 Лешник от Рушачката, на 27-ми Кармина Борана. Зрителите виждат кадри от Кармина Борана. Така че предстои доста наситен месец Лешник от Рушачката по 2 спектакъла, доколкото прочетох. Да, така е, по 2 спектакъла са, това са събота и неделя и сутрин и вечер. В неделя сутринта от 11 и след обяда от 16. Ами, най-хубавото е, че аз работя с много дисциплинирани хора и трябва да ви кажа, че те дори и сега, когато казвам, че ние спираме за да почиваме, те всичките са тук и поддържат формата си. Балет е такова изкуство, че няма как. Ние наистина сме длъжни всеки ден да правим тренинг, за да бъдем във форма. А и е кратко изкуство, нашата кариера е много кратка, така че не могат милите да си позволят да си починат, колкото и да им се иска. Марта, освен труда, да, това, което пада върху вас, но вие сте звезда. Така са измеренията. Вие сте прима балерина на Националната опера и балет с много гастроли също така в чужбина. Какво е това, тази очаквана среща с публиката сега отново? Ами да, сега още по-очаквана срещата, тъй като публиката е основният наш двигател и много ни липсва. Това, че нямаме спектакли, е много неприятно, но аз съм много благодарна и на Сара Нора Кръстева и на майстор Карталов за това, че въпреки сложните и трудни години ние успяваме да изкарваме спектакли, защото много театри, много мои колеги останаха без работа и тотално театрите са затворени. Така че се радваме за възможността да имаме среща с нашата публика. Аз много рядко си позволявам в разговори, в предаването, в интервюта да използвам думата звезда. Много прецизно я, много внимавам кога я използвам, но смятам, че примите на Националния опера и балет, на Националната опера и балет заслужават това определение. Вие усещате ли го като отношение към себе си? Ами аз мога да кажа, че аз лично себе си никога не съм се чувствала като звезда, защото дете съм научена да полагам огромни усилия и огромен труд в залата. Да, но виждам по отношението на хората и колегите, които ме заобикалят, че явно съм. Самочувствие придобиваш, да, и с гастролите, и с срещите с други колеги в други театри. И благодаря много за високата оценка. Аз самочувствие съм придобила от работата, която съм свършила в живота си, защото нашето изкуство наистина, за да се случат нещата и за да се издигнеш до нивото на прима балерина, много труд стои зад това звание.
Разбира се, че съм имала много приятно отношение и тук, и в България, и в чужбина на гастролите. Но то при нас е взаимно. Както публиката на нас ни дава уважение и стимул, така и за нас стимул е да дадем емоция на публиката. Така че то е много взаимно и ние много зависиме едни от други артисти и публика. Добре, много ви благодаря. На добър час през новата година. Първият спектакъл на 10-ти, Кармен Суита и Болеро. След това 20-ти, 21-ти, Котрушачката. На 27-ми, Кармина Бурана. На добър час и много вдъхновение и полет пред публиката. Благодаря ви много. Благодаря. Дими, връщаме се към теб. Благодаря ти. Ние тук продължаваме с някои предложения за духовното усъвършенстване на нашите зрители през днешния ден. Поради значителен зрителски интерес, 13-то издание на фестивала София Менар ще продължи до 7 февруари. Почитателите на киното от Близкия изток, Централна Азия и Северна Африка могат да гледат 30 пълнометражни и 12 късометражни филма, включени в програмата. Днес може да видите Дневникът на рибаря на режисьорката Ена Джон Скотт, която ни среща с 12-годишната Ека. Тя иска да учи, но в селото и не е прието никой момиче да ходи на училище. Ека тайно посещава уроците, но скоро баща и Соломон разбира, че дъщеря му е тръгнала по пътя на покойната си майка. Хората в селото вярват, че майката на Ека е починала, защото е била образована. Соломон ще направи всичко, за да не допусне Ека да продължи да учи и дори ще я омъжи на сила. Днес в Унгарския културен институт може да гледате постановката «Утайка от кафе в ла минор». Автор на пиесата и режисьор е Николай Ламбрев Михайловски. В спектакъла изповедите на героите, диалозите и конфликтите преливат в изпълнение на живо на клавирни творби от Лист, Шопен, Шуман, Менделсон и Дворжак. Думите и музиката свързват младата учителка по пияно Марта, нейната майка и брати, млад талантлив виолончелист. В ролята на майката влиза Ева Тепавичарова. В образа на дъщеря и Марта е Йоана Ламбрева, а ролята на сина Йохан изпълнява Дарин Ламбрев. Мултимедията е на Слави Георгиев. Началото на спектакъла е в 19 часа. Следващият ни разговор е посветен на една от любимите ни теми. Това е архитектурата. Ще обърнем специално внимание на архитектурата през 2020 година. Една много сложна година за всички възможни жанрове, браншове и какво ли още не. Нейните успехи, провали и тенденции ще се опитаме да погледнем през очите на професионалиста, а именно един от най-добрите от тях, професор Бойко Кадинов. Добре дошъл в нашото студио. С най-хубави неща се озоваваме в това място, в което културата иска да гледа напред. Точно така, започваме разговора ни, но преди това е едно видео на Александър Гюзелева да видим, което подбра специално за вас няколко музея, дело на световни архитекти, които очакваме да бъдат открити през 2021. Музеят на киното в Лос-Анджелес трябва да отвори врати на 30 септември. Той ще се помещава в реновирана и модернизирана сграда от 30-те години, където ще бъдат изложбените площи. А ново сферично допълнение ще побира зала с 1000 места и покрита с купол тераса с изглед към Холивуд Хилс. Проектиран е от носителя на наградата Притцкер Ренцо Пиано. Музеят ще представя историята и процеса на филмопроизводството. Ще ползва опита и познанията на Американската филмова академия, както и нейните колекции. Програмите ще включват ретроспективи и тематични поредици, дискусии, симпозиуми и образователни събития. В залата с 1000 места ще има целогодишни прожекции. Друг проект на Ренцо Пиано и неговото студио се очаква да бъде завършен и открит също през септември в Москва. Бивша електростанция, построена в началото на 20 век, се реконструира, за да се превърне в нов културен център. Друго голямо име в архитектурата, Кенго Кума, е автор на проекта за нов музей на Ханс Кристиан Андерсен в Одензе. Сгради в над 20 държави са дело на Кенго Кума. Той е носител на множество награди, професор е в Токийския университет, а също и доктор хонорис кауза на Университета по архитектура, строителство и геодезия в София.
Кенго Кума е автор и на проекта на стадиона, на който трябва да се проведат Олимпийските и Параолимпийските игри в Токио. Градовете на бъдещето са градове близки до природата. Това каза при посещението си в България Кенго Кума. Той вярва, че бетонът и стоманата са материали на миналия век и че основният материал на 21 век е дървото. Дърво, стъкло и зеленина са отличителните елементи на новия музей на Ханс Кристиан Андерсен. Ще бъде тематизиран около популярните приказки на писателя и ще бъде разположен върху площ от 60 000 квадратни метра. Музеят Бойманс ван Бьонинген в Роттердам е един от най-големите в Нидерландия. Създаването му започва с частната колекция на Франс Якоб Ото Бойманс, дарена на града в средата на 19 век. През 30-те години на 20 век е построено здание за музея, а по-късно фондът му се разширява с колекцията на Даниел Георг ван Бьонинген. Днес музеят притежава над 150 000 експоната. От няколко години се строи нова сграда по проект на архитектурното бюро NVRDV. Тя наподобява купа с височина 40 метра и същия диаметър в основата, който се увеличава към върха и достига до 60 метра, а покривът е превърнат в градина. Предназначението на стъклените панели е да изолират слънчевите лъчи и да предпазват експонатите. Фондът на музея съдържа картини на Йеронимус Бош, Питър Брюгел Стари, Рембрандт, Ян Ван Ейк, Рубенс, Ван Гог, Магрит, Кандински и други европейски художници и скулптори от 15 век до наши дни. Депо Бойманс Бьонинген има задачата да направи цялата колекция достъпна за обществеността. Зад музея на 21 век в Датонг, Китай, стои името на сър Норман Фостър, също носител на наградата Прицкер. Основната част на сградата, чиято площ е 30 000 квадратни метра, е под земята. Видими са само върховете на покрива. Архитектурно музеят е замислен да кореспондира с три други здания в новия културен площад на града. Централно място в сградата ще заема така наречената голяма галерия. Зала с височина 40 метра и дълга 80. Специално за която художници и скулптори ще създават едромащабни произведения. Да, след толкова много красота започваме нашия разговор с архитект Бойко Кадинов, професор Бойко Кадинов, но на първо място архитект. Видяхме невероятни неща, както обикновено. Това създава от една страна възхищение в нас, ценителите на хубавата архитектура, на интересната, различната архитектура и всякаква естетика, която внушава. От друга страна е лека тъга за това, което ни заобикаля тук, но айде да изберем радостта, а не тъгата. Как мисля, че не бива да се записваме в графата на аутсайдерите? Не. Още повече, че историята на 20 век ни направи един изключителен подарък. Така както бяхме третирани като закъснели за част на класния, извън се оказа, че се оказахме собственици на една изключително съхранена природа. Нещо, което в целия свят се оказа изключителен дефицит. И както сме свидетели, цели тенекияни колони от автомобили доскоро, а сега теже влакови и други, когато не могат да видят дървета в интернет, се опитват в уикенда да стигнат до там. Така че в този смисъл, този гигантски световен експеримент, с който някой с един шалтер изведнъж спря земята, се отразява, разбира се, и на архитектурата, и в големия мащаб, който гледаме с така наслада, и разбира се, онова, което виждаме в нашите регионални измерения. Да. Така или иначе, архитектурата се променя. И мисля, че тя в себе си има едно основно достоинство, може би генетично. Това е да гледа усмихнато и позитивно като един бъдещ код на това, което има да се случва. От тази гледна точка виждам, че дори през вашето предаване въобще тя се ползва нещо като антидот. Една възможност, с която да стигнеш до по-красиви и по-така мечтани състояния. Ами хубавата архитектура е наистина едно произведение на изкуството, което ражда мечти, трептения, радост и идеи. Както е добрия стих или добрия филм. Тя ни помага заедно с това, тази криза, смея да кажа, да. И мисля, че архитектурата, видимо или невидимо, дори през Google Zoom, където първоначално
само 3 милиона контактуваха през драфтовете и скиците, които можеха да споделят. И изведнъж с корона 19 те станаха 300 милиона или много повече, което и превърна архитектурата в един съвременен Холивуд. Това, разбира се, има двете измерения. От едната страна мързливото човечество, което вече само натиска тъчскрина и иска там да гледа видеа от всякакъв порядък. И заедно с това бих казал в някаква степен поведение като на падишах, който лежи в неговото кресло и чака някой само внесете следващия, покажете другия проект, пети или десетия. И ми се струва, че тук архитекта изпада в една особена сложност. От една страна се иска неповторимото, от другата страна той се превръща в един миньор, който копае и трябва да знае всякакви кодове, машинни, електронни и други езици, за да произведе нови идеи. Да, ние имаме тази наглост да постоянно да се измерваме с Господ, вместо малко със смирение и постоянство да вървим в своята избрана според талантите ни посока. Аз мисля, че това е прекрасно състояние. Нека не забравяме, че преди Ренесанса не е имало имена нито на архитекти, нито на художници. Точно така. И това смирение е стъпотно. Така че аз това наричам това състояние днес трети Ренесанс. След, или шанс за такъв трети Ренесанс, след това, което се случва в Джото и онези средни векове, времето на... Джото и Караваджо, нали, правят голямата разлика вече, за да прехвърлим времето в Ренесанс. Времето на Жан-Жак Русо и може би идва едно друго, в което хората ще могат да разберат повече собствената си значимост. Отвъд кодовете и пея, и бея, и всички онези индустриални, електронни и други състояния, които сякаш чупват цивилизацията на две. Ще ми простите, че така продължавам в една по-обща посока, но от сега ви каня и другата седмица да продължим в конкретиката, но много е важно това, което казвате вие и затова продължавам вашата мисъл. Архитектурата е едно от проявленията на човешкия характер, на човешкото израстване и като емоция, и като начин на живеене, защото това е отражението на всъщност, което се случва с нас. И неговата история всъщност ни разказва по един много интересен начин, за който хората като че ли много-много не си дават сметка. Но дали ще говорим за стилове в архитектурата, които всъщност определят облика на нашата планета, ще преминем към модернизми, ще преминем през соцреализъм, ще преминем в преходните смътни времена. Всичко това всъщност е историята. Аз наистина като историк това го казвам и съм категоричен по този въпрос. То разказва начина, по който човека от съответната епоха мисли света. Много е важно да си вземем тази поука от историята и аз мисля, че особено в регионален план не трябва да превръщаме архитектурата само за параван на спомени. И както се казва на други социо-икономически дейности, които за съжаление много често излагат некачествен грим. През стиропор, мрежи върху които се маже квартална мазилка, неразбирането на смисъла на зелената сделка, на зеления пакт и на това, което мисля, че предоставя настоящата ситуация на българските архитекти и на българската държава. Тя изведнъж се оказа след, както сега, един почетен тур на стадион, се оказа фаворит. Не случайно и Кенго Кума и удоволствието да го срещнем в София ни даде един прекрасен урок. Казва, през прозорец аз виждам това, което в Токио никога няма да мога да видя. Съхранете го. И мисля, че това е част от посланието и на съвременната архитектура, която ние трябва, разбира се, да се опитаме да преведем. Надявам се, без печатни грешки и други правописни на роден език. Дайте, ако искате да поразмисляваме малко и върху точно този зелен акцент, който вие споменахте, който наистина и аз считам за един абсолютно отличителен белег на България. Той е по ред причини. От една страна, все пак на времето мисъл за това, което се случва. След това е една консервативна изостаналост, в която, слава Богу, нали, да си провинция не винаги е лошо, както много добре знаем от историята. И тъй нататък, и тъй нататък. Сега на нас ни предстои една много голяма битка и това е опазването. Не само опазването. И развитието на тази тема. Ние сме свидетели тези дни, как някой иска да вземе 4000 декара на устието на Камчия и да ги бетонира. Да, както се казва, не ни стигнаха бетоновозите, които съсипаха Черноморието. Също се случва и в София. И когато говорим за коронавирус, виждате
как стоят недовършени и сигурно ще останат такива като аквадуктите от римско време, тези високи тауърс от бетон, в които никой не иска да влезе. Това е все едно да влезете в самолет по време на коронавирус, за да се разболеете. Същото е с нашите архаични представи за това как изглежда един офис. Затова идеята, че някакъв хоум офис ще спаси света, мисля, че това са неща, които едновременно ни дадоха поуки през 2020, но отварят огромни, щедро врати към бъдещето. И в този смисъл аз се надявам, че българската архитектура и не само тя, тук за пореден път бих продължил като Катон, Картаген трябва да загине. Българското общество има нужда от закон за архитектурата, който да бъде направен от всички нас. Той не е ресторантьорите и крупиетата, които ще излязат на улицата и искат държавата да им плаща. Аз не съм чувал един архитект да излязъл и да казва, дайте ни 30 стотинки, а може би трябва да поиска. Но най-важното е обществото да разбере, че това е новия Ноев ковчег, през който той ще премине и по време на коронавирус и в следващите поколения, които ще искат да виждат това. Много е важно това, което виждаш през прозореца и аз силно се надявам, че ще виждаме повече зелен пейзаж. Не случайно и тук споделих примери, които може би вашите оператори биха така се каже, показали в екраните, какво се случва с бъдещето на Шанзелизе. Ако в 70-те години си спомням, че там седяха, стояха мъжета с сомбрера, като виждаме почти, ги, да. Както се казва, в срещу вас ги виждате. Плажни съоръжения, които като в един клошмеро използваха булеварда, той се превръща в една гигантска зелена река. Също се случва с Шан-Дю-Марс, също се случва с кейовете край Нью-Йорк. Тоест, това не е просто боядисване с фотошоп в нашите компютри, а идеята за онова, което е особено важно. Няма нужда да си мерим постоянно пръста за кислорода. Мисля, че можем да направим повече през поведението, което имаме. Аз съм абсолютно сериозен архитект Кадимов, когато наистина ви каня другата седмица да продължим този разговор в конкретика, но наистина този разговор е много важен. Той е много дълбок, много интересен. Въобще тенденцията в архитектурата в генерален план и се отнесена към нашия опит и все пак опита и на българските архитекти, защото расте едно поколение, което има доста световна гледна точка към процесите. Аз бих казал, че последната година един от успехите на българската архитектура, това е, че създадохме виртуален музей за съвременна българска архитектура, в който се появиха първите експонати с международен борд, който отседява твърбите. Тоест, за да можем да отидем по-далече, трябва да можем да виждаме в обратното. И в този смисъл силно се надявам, че българското общество ще разбере колко важна е архитектурата заради самото него. Това зависи от самите нас. Много ви благодаря за този разговор. Наистина, уважаеми зрители, освен ако архитект Кадинов тайно не прекосява границата в някаква посока, с кратер, например, катер по-скоро, много ще се радваме да продължим този разговор и да набележим някои конкретики по темата. Ние пресичаме само границите на фантазията, за да можем оттам да върнем тук това, което ни е необходимо. Точно така. Благодаря ви и до другата седмица. А ние продължаваме напред с 7 часа на сцената на зала България. Софийската филхармония заедно с Людмила Ангелов ще представят две знакови произведения на Чайковски. Диригента и Юлиан Рахлин. Вижте повече. Произведенията, които ще представим на публиката заедно с Софийската филхармония, са добре познати и обичани. Освен това, са благодатни за изпълнение и позволяват както на оркестъра, така и на солиста да се представи в най-добрата възможна светлина. Програмата на концерта е подредена като изящна мозайка, в която всеки заема специално място, а двете произведения са като два скъпоценни камъка. Така би ги определил аз. Изключително щастлив съм отново да бъда тук, в България, и да застана на една сцена с тези невероятни музиканти. Всеки път се опознаваме все повече и повече и напасваме стиловете си на работа. За мен музиката е универсален език на света. Стоя срещу тезата, че всяка националност трябва и може да изпълнява произведения,
само на композитори от същата националност. Безсмислено е. Представили сме музиката на Чайковски по прекрасен начин в страни като Япония и Китай. Просто музиката доказва, че няма граници. Важното за един музикант е да бъде и философ в известен смисъл. Да мисли не само за инструмента, на който свири, но и за цялото, в което участва. Цигулар съм, откакто се помня. Изразявам се чрез цигулката, макар и това да не е любимият ми инструмент. Истински обичам виолончелото и съм си обещал, че в следващия си живот ще бъда челист като баща ми. Но това е. Обичам музиката с цялото си сърце и за мен тя е преживяване и смисъл. Затова започнах да се занимавам и с дирижиране и преподаване, защото по този начин самият аз всеки ден научавам нещо ново и усещам музиката по нов начин. Чувството е незаменимо. В 2020 година беше предизвикателство за всички ни. Знам, че този вирус изплаши всеки един от нас и ни накара да се затворим под една или друга форма. Именно заради това каня всички ви на този концерт, защото силно вярвам, че музиката помага и дори лекува. Заповядайте! Следва рубриката Джаз Принц с Мирослава Кацарова. Ето и не е самата Мирослава Кацарова. Добре дошла. Много се радвам, че сме отново заедно. Аз също. Добро утро на всички и на теб, Дими. Всичко съм изслушал, което сте пратила. Невероятно. И толкова се радвам, че започваме с Дейвид Боуи, че няма накъде. Аз също се радвам, че започваме с Дейвид Боуи. Голям почитател. Голям почитател съм и аз. Още повече, че наскоро се замислих за нещо важно, което се оказа важно за мен, впрочем. И то е, че първо да кажа, че на 10 януари се навършиха 5 години от смъртта на Дейвид Боуи. Появи се един албум, между другото, да отворя една скоба, Дейвид Боуи и джаза. Това са джаз музиканти, които са реализирали в джаз версии негови песни. Много симпатичен, очарователен албум. Но това, което ме накара този албум да се замисля, е, че всъщност Дейвид Боуи има голяма връзка с джаза. И през последните години той се обръща към джаз музиканти за реализацията на повечето от записите си. През 2014 година записва Сю, една наистина много силна като послание песен, но той се свързва с Мария Шнайдер, една от най-влиятелните джаз музикантки в момента, бендлидер, композитор, аранжор, оркестратор и така нататък, изключително уважаван артист. Ще говорим за нея след малко, но преди това ще ви кажа, че тази песен и донася грами за най-добър аранжимент на Дейвид Боуи. А от друга страна, това пък я свързва с един изключителен джаз музикант, който аз имах честа да поканя на Пловдив джаз фест, Дони Макаслин. Дони Макаслин е личност, която наистина доведе музиката, съвременния джаз до нови пространства. Той заедно с своя квартет направи целият последен албум на Дейвид Боуи, Black Star. Тук са Джейсън Линднър, тук е Марк Джулиана. Фантастични джаз музиканти. Виждаме го в момента Дони Макаслин. Виждаме също така, може би малко чуваме, че неговата музика много повлияна от Боуи. И това се оказа така още по-осезателно и след смъртта на Боуи, когато той дойде на фестивала и си говорихме с него. Той ми спомена, че Мария Шнайдер е причината за тази великолепна среща. А Мария Шнайдер е причината и за днешното издание на рубриката Джаз Принц. И голяма фигура. И това е фантастична жена. Просто фантастична жена. Това е музикант, който така се умява с музиката си, с мисленето си да промени фундаментално звучността на биг бенд естетиката.
Ето, започваме вече с музиката на Мария Шнайдер Оркестра. Тя е повлияла на множество артисти. Тя е сред онези джаз-музиканти, които се умяват наистина да създадат цели масиви от нови изказности в джаза и вече в съвременната музика. И това да повлияе много на тая връзка между джаза и съвременната музика. А Мария Шнайдер иначе от малка се занимава с музика. Тя е пианист по образование, после композиция, музикална теория, но най-сладкото нещо в нейната биография е, че тя е чиракувала на Гил Еванс. И всъщност, когато Гил Еванс, знаете, че той е един от така фигурите, свързани с Майлс Дейвис, но от друга страна е прочут с това, че може би най-добрият оркестратор в историята на джаза, и то по-скоро за фри джаз, кул джаз, модален джаз. И тя започва да приписва неговите щимове и така си открадва занаята. А после, разбира се, огромна смелост, защото тя е една много силна и смела жена, много дръзка, Мария Шнайдер прави своя оркестър. И той е велика работа, аз съм го слушал на живо, затова си позволявам така, имал вече... съм този шанс, да, така се случи, че имах. И беше страхотно, наистина, и продължавам, няма да ви прекъсвам повече, по какъв начин тя е хем революционно нова, различна, свързана с популярната музика, по някакъв начин експериментира във всяка една посока. Абсолютно. И в същото време как е свързана с корена на джаза, с този... Да, тя не тези истинските сокове по никакъв начин не изневерява. Това ми направи огромно впечатление, да, и млъквам. И много сте прав за това. И на мен ми прави огромно впечатление. Впрочем, тя е един голям адвокат на музикантите и на музикалните права, на правата на авторските права, всъщност на музикантите. Казвам го, защото тя не позволява нейните записи да бъдат стримвани в обичайните стриминг платформи, освен информативно. И също така можеш да се докоснеш до нея само ако си купиш нейната музика или посетиш нейн концерт. Това е нещо, което, за което със сигурност ви завиждам, но... Да се няма само аз да ви завиждам, Мирослава. Да, нека... трябва да е споделена на зависта. Цел. Да, да, това е една цел, да, за мене. Това е една цел за мене, да по някакъв начин да слушам на живо тази музика. Това обаче, сега ще отворя една скоба и ще кажа, че българите са имали възможност да слушат нейната музика в изпълнение на Антони Дончев и Биг Бенда на Българско национално радио, защото по неговите думи... Той ужасно много се е повлиял от Шнайдер и също така е започнал да работи с Биг Бенда на Българско национално радио именно с идеята, че може да доведе новата звучност на Мария Шнайдер до Българското национално радио и Биг Бенда, където наистина нашите музиканти са великолепни. Продължавам нататък и ще кажа, че през 2020 година Мария Шнайдер реализира един албум, Data Lord се казва. Това е албум, който според повечето престижни издания за джаз, като Jazz Wise, британското или американското Jazz Times, това е може би най-добрият джаз албум за 2020 година, номиниран е и с грами. Но по-важното е, че той наистина е толкова влиятелен албум с идеите си. Ще кажа с няколко думи и какви са. Споменах, че Шнайдер е адвокат на музикантите. Тя е голям застъпник за авторските права и счита, че големите алчни корпорации събират нашите цифрови данни, като след това ни наблюдават. Това е самата истина. Манипулират, контролират и така нататък. Но те правят това и за музикалния бизнес, който вече издъно започва да се видоизменя. И, за съжаление, едни от най-работещите стриминг платформи не изплащат правилно парите и отчисленията на музикантите, заради което е тяхното недоволство и гняв. И на практика това са тези Data Lords, за които тя прави този албум. Той е така противоречив албум на принципа на дихотомията. Има два диска в него. Единият е Digital World. Това е дигиталният свят, на който някак сме обречени по неволя. И другият е природният свят, който на практика... не е в полемика с другия, но пък по-скоро тя е създала една звукова, една
а музикална картина на реалността. Разбира се, не е трудно да се досетим към кой свят тя би искала да принадлежи. Всичките нейни послания са свързани с това да избягваме дигиталните зависимости и така нататък. Но с този албум тя за пореден път защитава цялото музикално поприще и изобщо музикалните проблеми, които са възникнали от това, че съвременните закони за авторски права имат вратички, които тези въпросни владетели на нашите цифрови данни намират и съумяват да избегнат да плащат... Проблем пред всички видове изкуства, абсолютно, да плащат достойните авторски права на артистите. Дайте някои думи за Тигран да кажем преди да се разделим. Абсолютно, това е последното нещо, което исках да кажа днес и то е свързано с също така последния албум на Тигран Хамасян. Това е за мен гений. Фантастичен пианист, много техничен, но още по-важното за него е, че той е фантастичен композитор. Мен лично ме изправя пред шок, когато слушам някои от пиесите му. Изненадващ, непредсказуем, безкомпромисен. Тигран Хамасян реализира албума си The Call Within през 2020 година, считан също за фаворит на албумите сред джаз албумите за 2020. Впрочем, той го реализира по време на първия локдаун, отново е свързан с социално-политическите проблеми на Армения. Предлагам ви да завършим с тази пиеса, а пък по-нататък ще се спрем вероятно в някои от изданията на Джаз Принц по-подробно върху личността и творчеството на Тигран Хамасян. Това е пиеса, която наистина е много интересна. Това е официалното видео на тази Levitation 21. Така се нарича пиесата. А иначе албума е The Call Within, Тигран Хамасян. Проверете го. Много красива работа. Наистина това дава така една визия. Като все едно човек може да напише игрален сценарий по тази музика. Толкова е и филмово, толкова е да, невероятна работа. Да, много асоциативна, пълна с образи музика, наистина. Да. Много благодаря на Мирослава Кацарова. Това беше рубриката ни за днес, Джаз Принц. Най-общо казано, това беше от нас за днес. Ако сте пропуснали нещо, вижте цялото ни предаване или части от него на сайта на Българската национална телевизия bnt.bg или намерете страницата ни във Facebook. Ако сте в движение и не можете да стоите пред телевизорите, гледайте живото излъчване също във Facebook. Желаем ви приятен ден, гледайте ни утре, започваме в 11. Предстоят ви сега новините на Българската национална телевизия.